Тук и сега аз призовавам и активирам еволюционния импулс на моята вътрешна същност. С безусловно упование се оставям на духа да ме поведе и изпитвам покоя, който е над всякакво разбиране. Поемете дъх, отпуснете се и се потопете в следното въплъщение. В този миг се обръщам навътре и усещам радостта от това, че съм жив, че мога да благодаря за нещо, каквото и да е то. Благодаря ти, Божествено присъствие. Благодаря ти, чист дух. Обръщам се навътре и усещам, че си там. Разпознавам те навсякъде. Където и да се намирам, ти си там. Ставам толкова единен с твоето присъствие, че чувам как ми казваш: по-близо съм до теб, отколкото е дъхът ти, по-близо и от ръцете и краката ти. Земята, на която си стъпил, е свещена. Чувствам това и се потапям в него със съзнанието, че духът в мен се събужда. Когато дава определение на молитвата, Исус казва да се моля с вярата, че вече имам това, което искам, и то ще ми се даде. Той не казва да се моля, вярвайки, че може и да го получа или че ще го получа все някога. Не, затова сега аз се моля с убеждението, че раят вече е там, където съм. Всеобхватното добро време ми принадлежи. То ми се полага като духовно наследство. И така сега навлизам в измерение, в което осъзнавам, че потребностите ми са удовлетворени. Точно в този момент чувствам това, каквито и да са обстоятелствата в живота ми. Никой не ми пречи да чувствам, че всички мои потребности вече са изпълнени. Няма сила извън мен, която да твърди: знаеш, че все още не можеш да чувстваш това, защото нямаш парите, които искаш да имаш, и не живееш в къщата, в която искаш да живееш. Не, все още не можеш да чувстваш това. В този момент аз го чувствам. Чувствам и вярвам, че имам всичко, което ми трябва точно сега. Изобилието е същността на живота. Вече няма да се тревожа за това, как ще получа онова, което ми е нужно. Изричам всичко това за себе си и знам, че в прочувствения тон на тази вибрация животът ми съдържа красота, любов, мъдрост, покой, изобилие и радост. Цялото ми същество е така изпълнено с тази съзнателна енергия, че моето магнитно поле усилва живия дух и аз се нося нагребена на неговата красота. Това заявявам, това виждам, това приемам, това знам. То се случва сега. Говоря в този свещен, настоящ момент, тук и сега. Призовавам в живота си целостта и благосъстоянието. Моят телесен храм отразява хармонията на Вселената, реда, силата, красотата, възраждащата мощ. Толкова изумителен е начинът, по който съм сътворен. Божественият разум, обитаващ този храм, може да излекува всичко, когато позволя на условието за изцеление да се прояви. Затова казвам да на всеки орган, действие и функция на моето тяло. Вече съм цялостен и всяка клетка вибрира с онази светлина, която единството с чистия дух носи. Доброто здраве е моето нормално състояние. Целостта е пълновластен господар. Навиците и моделите на ума са пречистени. Възстановена е тяхната първоначална яснота и аз вече не броя пораженията и пречките. Сега броя благата си. През целия ден съм изпълнен с благодарност и започвам да изреждам така. Толкова се радвам, че имам маса. Толкова се радвам, че имам пот. Толкова се радвам, че имам килим. Просто изреждам нещата, с които съм благословен. Няма значение колко големи или малки са те. Благодарен съм за всичко. Моят телесен храм, емоционално тяло, ментално тяло,
тяло на делата ми, на взаимоотношенията и съзидателността ми, всички те сега са в съгласие с фундаменталната доброта и хармония на Вселената. Виждам и съм благодарен за това, как вечен, божествен и съвършен е обитаващия в мен дух. Неизразимо благодарен съм за истината, която в този момент пулсира в мен и така ми позволява да имам директен контакт с пълнотата на моето същество. Знам, че думите, които изричам, стават закон, елиминиращ всички предишни препятствия пред пълното изразяване на живота в мен и чрез мен. И това е условието, в което съвършената духовна идея в мен има възможност да разцъфти. Още докато заявявам това, аз я виждам. Накъдето и да поема, аз вярвам в нея. Тя направлява стъпките ми, извисява ме, трансформира в мен всичко, което би могло да ми попречи. Отварям се за прилива на вдъхновение, разширение на съзнанието и откровение за истинската ми природа, като пробудено същество, още в този момент. Така да бъде.